Летище София. Осъдено да плати 44 милиона долара на кувейско-саудитска компания, която изгради новата писта на летището. Причината – забавяне на процедурите по отчуждаване на терените за пистата, както и неизплатени суми на изпълнителя. Повече ще научим сега от Живко Константинов. Живко, здравей! Здравейте! Чуждата компания се обръща към международния арбитражен съд, за да търси парите. От своя страна летище София също отвръща на удара и така започва съдебната сага. Годината е 2006-та, часът 3 през нощта. Тогавашният премиер Сергей Станишев вижда чисто новата писта на летище София от високо и остава доволен. Голямото предимство на тази писта е, че тя няма ограничения за видове самолети, които могат да кацат на нея. Договорът за изграждането на пистата е подписан с кувейско-саудитската компания през 2003 година. Цената – близо 53 милиона долара без ДДС. Проблемите започват с забавянето на процедурите по отчуждаване на терените за пистата. Не са платени и част от дължимите суми на изпълнителя. За съжаление, в едни такива спорове винаги печели строителя или изпълнителя на конкретната процедура и рано или късно постигат успеха, който в момента за нас е много негативен резултат за летище София. Международният арбитражен съд признава почти всички искове на кувейтско-саудитското обединение за близо 76 милиона лева. Можеше ли да не се стига до тази колосална сума? Възможно е, стига да е било направено добре проектирането и да е възложена процедурата по правилния начин. Две български съдилища признават решението на Международния арбитражен съд. Софийския градски съд първо, след това и Софийския апелативен съд признават и допускат за изпълнение решение на Международния арбитражен съд към Международна търговска камара Париж. Решението на апелативния съд подлежи на обжалване пред Върховния касационен съд в едномесечен срок. Тук единствено относно изпълнението се претендира да бъде или да не бъде изпълнено. Има ли пари летището да плати 76 милиона лева? За справка, годишните приходи на летище София за миналата година са 107 милиона лева, а чистата печалба 5 милиона и 250 хиляди лева. Сметките показват, че за да се разплати на летището ще са му нужни 15 години. Цял ден от летище София не успяха да намерят човек, който да отговори на въпросите ни. Затова пък ни изпратиха кратък писмен отговор. Цитирам: към настоящия момент летище София разполага с информация, че е поставено решение, което не е връчено по надлежния ред. Преди влизането му в сила, решението не подлежи на принудително изпълнение. Живко Константинов, за проблемите на летище София, благодарим ти.